Здравейте, колеги! Темата е авторско право и лицензии. Ние ще се спрем на авторско право и онлайн медиите. Проблемът относно авторските права, които регулират съдържанието, циркулиращо в интернет медиите, вече е изключително актуален както в международен, така и в национален план и засяга темата за така нареченото интернет право. Казусите, които възникват в тази насока, касаят най-динамично развиващата се артистична, бизнес и социална среда, а именно тази на интернет пространството. За да дадем отговори на въпросите доколко българското авторско правно законодателство е намерил отговор на тези нови законодателни предизвикателства и каква е международната практика, ще се позовем на два нашумели международни казуса. Казусът, свързан с авторското право в интернет, първия казус е Viacom срещу YouTube. Едно от най-интересните дела, касаещи правата на онлайн медиите, е това между Viacom и YouTube. Гиганта в интернет развлеченията Viacom, накратко от Video and Audio Communication, заведе съдебен иск срещу YouTube, в който се позова на факта, че потребителите на YouTube качват така наречения upload на видео и аудиоклипове от Viacom. Искът на корпорацията Viacom, заведен през есента на 2008 година срещу YouTube, е за обезщетение за пропуснати ползи вследствие на нарушение на авторските права чрез използването им в интернет на стойност от $1 милиард. Основното твърдение на Viacom е, че сайтът YouTube е нанесъл имуществени вреди на ищеца, позволявайки да бъдат качени без правно основание 160 000 видеоклипа, нарушаващи авторски права, притежавани от Viacom. Бизнес моделът на Google, изграден върху продажбата на реклама и на видеоматериали с нерегламентирани авторски права, е в открит и очевиден конфликт с законите за защита на авторските права, твърдят в иска си Viacom. Адвокатите на ищеца изтъкват още обстоятелството, че за разлика от други уеб страници, които сключват нужните лицензионни договори, YouTube не са предприели нужните правни действия, за да се здобият с авторски права, предмет на чужда интелектуална собственост. В отговор на това, процесуалните защитници на YouTube твърдят, че Viacom тайно качват свои материали в YouTube, въпреки че официално се оплакват от присъствието им в сайта на ответника. Адвокатите на YouTube твърдят също, че от Viacom са наети над 18 различни маркетингови агенции, които да качват клипчета в YouTube, като умишлено се влошава качеството им, за да им се придаде вид на откраднати. В хода на делото е установено, че служители на Viacom са качвали клипчета за реклама на техни произведения, които първо са искали да бъдат премахнати, а след това са искали да бъдат възстановени с рекламна цел. По делото са депозирани писмени доказателства, че YouTube са предложени на ищеца Viacom, както и на други притежатели на авторски права, да посочат всички клипове, които ответника съхранява офлайн, с цел същите да бъдат отстранени като нелегално съдържание. Доказателствата сочат също, че Viacom е неглижирала това предложение с мотива, че от компанията ищец отхвърлят YouTube пиратството. Федералният съд на щата Ню Йорк приема, че YouTube са сътрудничали на ищеца и в този контекст отхвърля иска като неоснователен. В своето решение съдът отбелязва, че всяка минута потребителите на YouTube публикуват на сайта видеосъдържание. Въпреки това, платформата за разпространение на онлайн видео е сътрудничила ефективно на Viacom за защита на техните авторски права. В своите мотиви съдът отбелязва също, че когато на 2 февруари 2007 година YouTube са получили списък с над 100 000 клипа, нарушаващи авторските права, те са успели ефективно да ги премахнат в рамките на един работен ден. Съдът е мотивирал решението си и с факта, че YouTube притежават специален софтуер, чрез който притежателите на сайта могат да бъдат известявани за нарушаване на авторските права. Според съдията по делото, този механизъм работи добре и дава ефективна защита, като реалният мониторинг следва да се осъществява от самите носители на авторските права. Делото EMI или EMI срещу MP3 Tunes. Друг казус, който е интересен и касае авторските права на интернет медиите, е този на EMI срещу MP3 Tunes. Каква е фактологията по делото и какви технически специфики се предизвикали казуса
Някъде, колеги, го срещам като EMI срещу MP3 Tunes, някъде като просто обикновената абревиация EMI срещу MP3 Tunes, така че аз веднъж ще казвам EMI, веднъж EMI, така че става въпрос за едно и също нещо. Сайтът MP3 Tunes работи с безплатната програма за синхронизиране на музикални файлове Looker Sync. Този софтуер позволява на всеки потребител автоматично да качи от английския плаудне на своето шкафче от английски Storage Looker MP3 файлове, които се съхраняват в личния твърд диск на дадено лице. Друга особена техническа възможност, осигурена от сайта MP3 Tunes под името WebLoad, позволява на потребителя да въведе уеб адреса на музикални файлове, съхраняване на сървъра на трета страна, свързани с интернет, като по този начин се осъществява трансфер на файлове до шкафчето на потребителя. MP3 Tunes използва също така стандартния алгоритъм, известен като контент. Извинете, който представлява адресируема система за съхраняване на музикални файлове на определен сървър. Въз основа на последователността на данните в даден музикален файл, алгоритъмът създава идентификационен номер, наречен хаштаг. Така програмата може да отхвърли една и съща песен, която вече е съдържана в базата данни на сървърите на MP3 Tunes. MP3 Tunes притежава и управлява и втори уебсайт, който се намира на домейна www.siteload.com. Този уебсайт позволява на потребителите да търсят файлове за безплатно разпространени песни в интернет. Подобно на други търсачки, потребителят може да въведе ключови думи, например Sinatra, като сайтът току-що, който посочихме, siteloud.com, му връща списък от потенциални съвпадения. Този списък се генерира от търсенето на даден индекс или списък с веб сайтове с безплатни файлове за песни и като този списък си се отнася по ключови думи с информацията, свързана с всяка песен или файл. Индексът се поддържа на сървърите на MP3 Tunes. С кликване върху търсенето, потребителят се връща към страницата, където той може да прослуша песента или да изтегли от английски download на друг компютър. Ако потребител има шкафче в mp3tunes.com, то сайтът siteload.com му показва връзка, върху която ако кликне, то песента се сваля в шкафчето. MP3 Tunes от своя страна следи за източниците на песента в шкафчетата на своите потребители. По този начин MP3 Tunes може да идентифицира уебсайтове на трети страни, от които потребителите са копирали песни в шкафчетата си. През октомври 2006 програмата на MP3 Tunes Looker Sign започва да разрешава на потребителите да извличат и показват съответните обложки на албум по време на качване или изпълнение на песен от техните шкафчета. Ако обложка не е част от музикален файл, съхранен на компютър на потребителя, синхронизиращата програма LookerSign извлича обложката от amazon.com и показва линк към този сайт. Сайтът MP3 Tunes е лицензиран за показване на обложката от amazon.com с основна цел привличане на трафик към уебсайта на amazon.com. В съдържанието на сайта MP3 Tunes са имплементирали общи условия за борба с авторско-правните нарушения, като на базата на това е изградено правилото, че преди потребителите да активират дадено шкафче в MP3 Tunes, то те трябва да се съгласят да се придържат към политиката на MP3 Tunes за забрана за съхранение на съдържание, което нарушава авторски права. Потребителите също се съгласяват с условието, че MP3 Tunes запазва правото си да прекъсне отношения с повторни нарушители. Важно е да се отбележи също така, че MP3 Tunes са регистрирани като агент към американския Copyright Office. Това е служба за защита и регистрация на авторски права, откъдето получават съобщение за предполагаеми нарушения от притежателите на авторски права. Факта, че MP3 Tunes е агент в описания контекст е отбелязан и на двата сайта, собственост на компанията. На 4 септември 2007 MP3 Tunes получават предизвестие от страна на
EMI, Music Group North America или EMGNI е абревиацията, в която се идентифицират 350 заглавия на песни и уеб адреси, които се твърди, че нарушават авторското право на EMI или EMI. MGNI предоставя списък на артисти на EMI и предявяват претенции към MP3 да премахнат всички авторски произведения на EMI, дори и тези, които не са конкретно идентифицирани. MP3 отговаря чрез премахване на връзките към уеб адресите, посочени в писмото на EMI, но не премахват песента от шкафчетата на своите потребители. Песните от шкафчета на своите потребители. В писмо от 13 септември 2007 MP3 връща отговор на EMI, като желая да бъдат индивидуализирани всички твърдени нарушения. EMI отказва да посочат конкретни нарушения, като твърдят, че предоставения списък с произведения е достатъчен, за да задължи MP3 да премахне незаконното съдържание от сайта си. На 25 октомври 2007 година MP3 Tunes получава две допълнителни съобщения за премахване на нелегално съдържание, съответно от EMGNI и EMI. Всяко от тези писма идентифицира конкретни нарушения по отношение на песни и URL адреси, като се иска премахване на всички авторски произведения на EMI от сайтовете на MP3 Tunes. В този контекст за пореден път от MP3 Tunes премахват специфичните интернет връзки от сайта SiteLoad, но не отстраняват съдържанието от потребителските шкафчета, като изпращат писмо до EMI, в което се желае точно индивидуализация на конкретните музикални файлове, чието премахване се цели. Нито EMGNI, нито EEV отговарят, като вместо това на 9 ноември 2007 EMI завежда иск в съда срещу MP3 Tunes. Според решението на Федералния съд в Ню Йорк по делото облачните технологии, използвани от MP3 Tunes, не противоречат на авторско-правното законодателство в САЩ, в частност на Digital Millennium Copyright Act, DMCI. Какво представляват така наречените облачни технологии? Това е термин от областта на информационните технологии, означаващ използването на споделени ресурси, софтуер и информация чрез мощни сървъри и други устройства, свързани в мрежи чрез интернет. Облаците съвместяват понятието като софтуер като услуга, инфраструктура като услуга, платформа като услуга и други съвременни технологии, които под формата на онлайн бизнес приложения, достъпни под формата на онлайн бизнес приложения, достъпни през веб браузър, задоволяват изчислителни потребности, докато съхраняват софтуера и потребителските данни на свои сървъри. С други думи, понятието облак се отнася както до софтуерни приложения, предоставени под формата на веб услуга, така и до достъпа до хардуерните и системните ресурси на дейта центровете, които предлагат тези услуги. Всъщност, комбинацията от достъпа до хардуера и софтуера на центъра е това, което е прието да се нарича облак. Смята се, че облакът е метафора за интернет, тъй като често се изобразява така в диаграмите на компютърни мрежи и като абстракция на сложната инфраструктура, която стои зад него. В споменатия контекст MP3 Tunes предлага услуга, позволяваща на потребителите да складират музика в мрежата. Така сайта MP3 Tunes позволява един аудио или видеозапис да се използва от много потребители, без да се налага всеки потребител да сваля файла на своето устройство, а направо да го слуша и или гледа онлайн. В системата от записи може да се добави нов запис, само след като се провери, че точно същия запис липсва в библиотеката. Amazon, Google и iTunes предлагат аналогични услуги, като Google Music, Amazon Cloud Player и iTunes Cloud.
Федералният съд на щата Ню Йорк е базирал решението си по делото EMI срещу MP3 на вече коментирания прецедент по делото Viacom срещу YouTube, като мотивира становището си, че съхраняването на авторски произведения в шкафчетата на потребителите, което като технически резултат е опростено от въпросната област на технология, не представлява нарушение на авторско-правното законодателство. Разгледаните казуси дават право за размисъл в няколко направления. Факт е обстоятелството, че онлайн базираните медиа, именно YouTube, Flickr, Blogger, Subscribe, iTunes, MP3 и така нататък, предлагат възможности за безплатно публикуване на авторско съдържание за всеки, който е участник в съответния сайт. Digital Millennium Copyright Act, DMCA. С цел този авторски правен проблем да бъде законодателно решен и уреден през 1998 година, Конгресът на Съединените щати прие така наречения Digital Millennium Copyright Act, накратко DMCA. Текстът от този закон, който регламентира правата на правоносителите, е параграф 512. Според него, авторите на дадено произведение, разпространено в интернет, имат право или са длъжни да търсят или притежават информация за всички ползватели на тяхното произведение, осъществяващи или опосредяващи това ползване чрез сесия в интернет. Освен това, Конгресът предвиди и опция, отразена в DMCA, всеки собственик на определен сайт да има достъп до основни технически идентификационни данни на предполагаеми нарушители, които не са лични данни, а касаят обикновения конкретен IP адрес, ползващи дадена интернет услуга. Така проблемът с авторските права, разпространен в интернет чрез така наречените интернет медии, бе решен много просто. Първо, всяка интернет-базирана медия има право да притежава свой собствен софтуер, който да сканира базата си данни, базирана онлайн за нелицензирано съдържание. По този начин се гарантират така наречения технически мерки за превенция против нелегално съдържание. На тази плоскост съответната интернет медия може да съхрани информация за разпространителя на това съдържание, като го идентифицира технически. Не на последно място, самия автор е длъжен да сезира съответната онлайн медия за отстраняване на нелицензирано съдържание от мрежата, като изпрати изрично писмено известие. Това може да бъде, поясняваме, електронен документ с доказателствено средство, който може да е доказателствено средство в съда и по българския ЕК или Гражданско-процесуален кодекс. Така. Отново, не на последно място, самият автор е длъжен да сезира съответната онлайн медия за отстраняване на нелицензирано съдържание от мрежата, като изпрати изрично писмено известие, че материалът нарушава авторски права. Общ преглед на европейското законодателство в областта на авторското право в интернет. Основният европейски акт, регламентиращ конкретната тема, е Директива 2001, т.е. Директива 29 от 2001 на Европейската общност, на Европейския парламент и на Съвета от 22 май 2001 година относно хармонизирането на някои аспекти на авторското право и сродните му права в информационното общество. В посочената директива и по-специално в нейния член 6 са предвидени различни технологични мерки за защита на правата, разпространявани в интернет. За целите на Директива 29 от 2001 изразът технологична мярка означава технология, устройство или компонент, който в нормалния ход на работата си е предназначен да предотврати или ограничи действия по отношение на произведения или други обекти, защитени от закона, които не са разрешени от притежателя на авторското право или право сродно на авторското право, както предвижда законът, или на правото sui generis, доколкото ми е известно, това е сродно право от латински, предвидено в глава 3 от Директива 96/91 ЕО. Технологичните мерки се считат за ефективни, когато закрилено произведение или друг закрилен от закона обект е
контролирана от титулярите на права чрез прилагането на контрол на достъпа или защитен процес, като кодиране, замъгляване или друго преобразуване на произведението или на друг обект, закрилен от закона, или механизъм за контрол върху копието, който постига целта за защита. В настоящия контекст тази норма до голяма степен се приближава според мен до смисъла вложен в DMCA, като се предлагат опции за определена техническа превенция по отношение на авторските права в интернет. С оглед значимостта на информацията за режима на авторски права, в нормата на член 7 от Директива 29 от 2001 година е предвидено и че държавите членки на Европейския съюз следва да осигурят адекватна правна защита срещу всяко лице, което извършва съзнателно, без разрешение, някои от следните действия. Първо, премахване или промяна на представена в електронна форма информация за режима на правата. Второ, разпространението и вноса с цел разпространение, излъчване, разгласяване или предоставяне на разположение на публиката на произведение или на други обекти, защитени по силата на директивата или на глава 3 на директива 9691 или 91 от 96, от които е била премахната или изменена представената в електронна форма информация за режима на правата без разрешение. Фактическият състав включва задължително условие дадено лице да знае или да има достатъчно основание да предполага, че като извършва описаните действия, подбужда, позволява, улеснява или прикрива нарушаване на авторското право или на сродните му права, отново предвидени от законните нормативи на глава 3 на директива 91 от 96 година. В тези две хипотези всяко премахване на информация за режима на авторски права, разпространявани в интернет чрез електронни медии, е нарушение не само на международното авторско правно законодателство, в частност на цитираната директива, но и на националното законодателство на съответната държава членка, в частност в нашия случай на българското, тъй като директивата има преимущество по отношение на правоприлагането спрямо вътрешното законодателство. Директива 29 от 2001 година застъпва становището, че всяка държава членка може да предвиди съответните санкции и средства за правна защита по отношение на нарушение на правата и задълженията, определени в директивата, като вземе всички необходими мерки, за да се гарантират прилагането на тези санкции и средства за правна защита. Санкциите могат да бъдат три вида. Първия – ефективни, втория – пропорционални и третия – разубеждаващи. Всяка държава членка, съответно България, следва да вземе необходимите мерки, за да гарантира по-скоро за да защити притежателите на права, чието интереси са засегнати от нарушаващата дейност, изразяваща се в незаконно ползване на авторските права в интернет, извършена на тяхната територия. Правоносителите могат да предявят иск за щети и/или да поискат налагането на съдебна забрана. Норма, уреждаща абстрактно превенцията против интернет медиите, нарушители на авторски права, е тази на член 8 алинея 3 от Директива 29 от 2001 на Европейската общност. В нея е закрепено правилото, че държавите членки гарантират притежателите на права да могат да поискат налагането на съдебна забрана срещу посредници, чието услуги се използват от трети лица за нарушаване на авторското право или на сродните на него права. Във връзка с Директива 29 от 2001, на 26 януари 2009 от Европейския парламент бе приет доклад относно
перспективите пред авторските права в Европейския съюз. Този доклад изрично застъпва становището, че при дигитализирането на произведения трябва да се спазват авторските права и сродните им права и не трябва да се накърнява нормалното използване на произведенията в интернет. По-специално, що се отнася до приходите, получавани по силата на правото на предоставяне на произведенията. Докладът изтъква, че дейността на сайтове, които предлагат изтегляне на произведения и изпълнения, защитени от авторско право и сродните му права, без съгласие на притежателите на правата, както и обменът от типа потребител към потребител, на произведения и изпълнения без съгласието на притежателите на права, са незаконни. Чрез този доклад се подкрепя създаването в различните държави членки на механизми, които да се използват при поискване от притежателите на права и съгласно постепенен подход с цел спазване на авторското право в интернет. Докладът одобрява действията, предприети от различни национални съдебни системи срещу интернет сайтове, разпространяващи незаконно произведения в мрежата, като призовава дейността на тези сайтове да бъде преустановена от съдебните органи на държавите членки. Докладът приканва комисията да проучи прилагането на член 8, параграф 3 от Директива 29 на 2002 година, както и да вземе предвид най-добрите средства за борба с пиратството, по-специално онлайн, с цел да спомогне за насърчаване и развитието на процъфтяващ пазар на съдържание онлайн. В този контекст се насърчава съдържанието и използването на нови безплатни и подлежащи на изтегляне европейски интернет технологии за идентифициране и разпространяване на нелегално съдържание, като се подкрепят вече съществуващите такива технологии с цел пиратските продукти да се отличават по-лесно от законните продукти. Авторски права на интернет медиите в България, предвид факта, че Директива 29 от 2001 година е ратифицирана от България като страна членка на Европейския съюз, следва да се маркират следните факти. Видно от предходните и заключителните разпоредби на Закона за авторското право и сродните му права е, че Директива 29 от 2001 година е посочена като релевантен акт от европейското законодателство. От тази гледна точка, тъй като директивите не пораждат директен хоризонтален ефект в националното законодателство, тъй като правни актове на органите на общността се нуждаят от правоприлагащ акт на националното право, за да произведат своя пълен ефект. Преглед на член 21 от Закона за авторските права и сродните му права може да се каже, че абсолютно абстрактно нормите на Директива 29 от 2001 на Европейската общност са намерили отражение в българското авторско правно законодателство. Лошата новина е, че в българския закон за авторските права и сродните му права, за авторското право и сродните му права, нито на едно място не се споменава думата интернет. Да не говорим за интернет медии или пък за хипотезата складиране на база данни в интернет, което е концепцията на облаците. Връщайки се към прагматичния ритъм на медийния бизнес, установяваме, че абсолютно всички по-големи български медии вече са базирани сериозно онлайн. Големият въпрос е доколко едни абстрактно формулирани правила могат да защитят конкретиката на все по-дигитализиращите се авторски права, дори в България. Като изключим онлайн базираните електронни медии, все пак се появяват български сайтове, базирани именно на облачните технологии. Пример за това е факта, че един от най-големите оператори на мобилни и интернет услуги предлага слушане и сваляне на съдържание легално, т.е. на складиране онлайн на авторско съдържание и неговото опосредено или опосредстване при неговото използване, слушане чрез интернет. Друг от мобилните оператори вече предлага облачни технологии по отношение на съхранение и опериране с база данни. Неотдавна в България започна работа телекомуникационно съдържание в Югоизточна Европа. Доставчикът на облачен компютинг
CloudBG. Този интернет сайт представлява интернет компютърен облак, с това, че е първият в света официален обявен доставчик на облачен хостинг, който използва най-популярния стандарт за автоматизация на изолирани отделни уеб сървъри с панел в Cloud Computing среда. Като цяло сайта предлага хостинг услуги, както и закупуване на домейни, но с няколко интересни юридически и технически особености. От авторско-правна гледна точка, с така наречения cPanel платформа, изисква използването на самостоятелен open source лиценз под Linux за всеки отделен сървър. Образно казано, лиценза се връзва за отделни компоненти на съответния сървър, вследствие на което платформата започва да работи като едно цяло в споделена среда. Това означава, че отделните сървъри в системата са свързани и балансирани в мрежа, която представлява сложна съвкупност от софтуер, управляващ определен хардуер. Всичко това изисква непрекъснато автоматично обновяване на open source лицензиите на cPanel с цел системата да работи изцяло технически безпрепятствено. Факт е, че коментираната тематика за сега не намира законодателно решение в нужния детайл в България. Очевидно в цял свят за авторските права в интернет се говори и пише непрекъснато в една съвсем друга юридическа плоскост, като предвид неимоверната динамика в тази област и спецификата на материята, се работи върху съвременни законодателни инструменти, съвсем различни и отделни от конвенционалните познати авторско-правни закони. В САЩ съществува Copyright Act и отделно DMCA. Отделните специални закони, касаещи авторските права в интернет, съществуват и в европейските страни. Във Франция, например, това е приетият от Френския парламент през 2009 година закон, промотиращ дистрибуцията и защитата на произведенията в интернет. Специален закон в Англия, който регламентира авторските права, разпространявани в интернет и конкретно тези касаещи дигиталните медии, е Закона за дигиталната икономика. Този закон е приет от английския парламент през 2010. Швеция е другата европейска страна, която има особено популярен в публичното пространство закон, който касае интернет медиите. Това е така наречения шведски авторско-правен закон, чието наименование е избрано така, защото изцяло е базиран на директива 48 от 2004 година на Европейската общност относно упражняването на права върху интелектуалната собственост. На базата на този шведски закон се водеха дела срещу особено скандалната интернет пиратска медия Pirate Bay или Пиратски бряг. Така споменатото вече функциониращо европейско национално законодателство показва значимостта на проблема и нуждата от адекватната му законодателна регламентация в България с цел да се отговори на най-новите реалности в интернет пространството. Creative Commons е в превод буквално означава творчески общности или съзидателно споделяне, представляват сборник от типове договори за използване на авторски произведения. Договорите са създадени през 2001 година от професор Лоренс Лесик от Станфордския университет в САЩ като отговор срещу разрастването на обхвата на европейското право. Подобно на лицензионните споразумения, с които се предоставят права за използване на компютърни програми, всеки автор или друг собственик на права върху произведение на изкуството или науката може с оповестяването на своето произведение да окаже, че дава на общността по-широки права за ползване на произведението от тези, които им предоставя авторското право. Наред с това, когато произведенията се публикуват в мрежата, кодът на типовете договори за Creative Commons, прикрепени към произведението, позволява на много търсачки да ги разпознават. Така достъпът до тези произведения е улеснен.
Ако в основата на повечето закони за авторско право стои постановката всички права са запазени, то особено за договорите или особеното по-скоро за договорите на Creative Commons е, че някои права са запазени. Така, например, всички разновидности на договорите на Creative Commons дават възможност на потребителите свободно да копират, разпространяват, предоставят публично или да използват по друг начин произведението с некомерциални цели. Някои от разновидностите на договорите позволяват включително и свободно комерциално използване. Първоначално, извинете, договорите се създават според правната система на САЩ и по тази причина не винаги са приложими в други юрисдикции. Предвид тези ограничения стартира проект за превод и адаптиране на договорите към различни правни системи. Някои от договорите Creative Commons вече са преведени на български и пригодни към българското законодателство или пригодени към българското законодателство. Creative Commons България препоръчва на българските автори да използват българоязичната версия на договорите, тъй като тази версия е съобразена с законодателните норми на българското право, позволява на автора да разбере в най-голяма степен от кои точно права предоставя на публиката, когато избира да ползва договорите и изрично определя съдилищата на Република България за компетентни при разрешаване на спорове, свързани с използването на произведението. Може да видите на вашия екран, където е показано логото и затова продължавам с това е общото лого на лиценза на Creative Commons. Специален вид авторско право, установено за мрежата. Лицензът на Creative Commons позволява на автора да решава правилата, съгласно които произведението може да се използва, възпроизвежда и модифицира. По-настоящем има възможност за избор между 6 договора на Creative Commons. И може да видите, между прочим, по-надолу в текста ще видите обозначението и иконките на всеки един вид лицензия, но и може да видите комбинацията от какви права представлява дадената лицензия. И може да видите по-настоящем съчетанието на тези права. Водят, например, в първия случай могат да споделям, подменям и печеля от творбата и само, ако спомена автора, мога да споделям, променям и печеля от творбата т.е. спомена автора и запазя същия лиценз. Мога да споделям и променям творбата, ако спомена автора и не печеля от творбата. Мога да споделям и печеля от творбата, ако спомена автора и не променям творбата. Мога да споделям и променям творбата, ако спомена автора, запазя същия лиценз и не печеля от неговата творба. Или мога да споделям творбата, ако спомена автора, не променям творбата, не печеля от нея и запазя същия лиценз. Така, може да видите различните абревиации и съответно иконките, обозначаващи съответния тип лицензия. И правилата. По същество има 4 правила, които създателите могат да прилагат към лицензиите си Creative Commons, които могат да се комбинират по много различни начини. Символът, който виждате пред вас, който представлява едно човече, by, признание от английската дума by. Символ by означава, че трябва да отдадете признание на автора за произведението. Правите го включително приписването, т.е. правите споменането на автора и признавате автора дори когато преписвате, чрез добавяне на името на автора и връзка към оригиналната творба в вашата презентация. Признание трябва да посочите авторството на творбата по начина определен от самия автор или от носителя на правата върху произведението, но не и по начина, оставяш впечатлението, че същите подкрепят вас или използването по някакъв начин на творбата от вас. Следващия символ представлява нещо, като може да увидите на вашия екран. Доларче, което е в като знак забранено. Абревиацията NC. Символът NC некомерциално.
no commercial. Означава, че не можете да използвате произведението, за да реализирате печалба. И също така означава не търговски, не се разрешава употребата за комерциални цели. Това означава, че не можете, например, да използвате снимка или графика за тениска, която искате да продадете, дори ако е с благотворителна цел в училище. Символ ND, който представлява знака равно в кръгче, без производни произведения, означава, че не можете да модифицирате оригиналното произведение или да го възпроизвеждате с друга техника или с други думи не се разрешават промени. ND означава безпроизводни. Ако сте намерили много хубав саундтрак за вашето видео, трябва да го използвате в пълната му дължина. Не може да го разчупите. По същия начин, ако използвате изображение, не може да промените цвета му или да го поставите във форма, която ви харесва. SA – споделяне на споделянето. Share alike идва от share alike. Може да видите на вашия екран какво представлява. Много често го определят като обърнато си в кръгче. Означава, че се ангажирате да споделяте производното произведение, което е произведението, което сте създали с помощта на оригинала, съгласно същите лицензии на Creative Commons. Тоест, този символ означава споделяне, най-общо може да се каже, споделяне по същия начин. Всяка променена версия може да се разпространява само съгласно условията на същия договор на Creative Commons. Тоест, нямате право да продавате вашия продукт, който включва оригиналния такъв. Може само да го споделяте с свободен лиценз. По-надолу е дадено накратко как да разбирате, ако търсите в търсачките, всеизвестната търсачка Google, как да си помогнете и да разберете под каква търсеното от вас произведение намира ли се под лицензия на Creative Commons и точно под каква лицензия. Така, ако търсите изображение в Google, функцията Инструменти Tools улеснява намирането на изображения с правилния лиценз. Може да видите пред вас има скриншот на изображение. Изображението е Cats, т.е. котка. Търси се и може да видите точно къде може да видите лицензията на Creative Commons. YouTube също разполага с филтър за търсене на лицензирани под Creative Commons видеоклипове, т.е. това, което видяхме преди малко в Google, можем да използваме търсене в YouTube. Всъщност тук на изображението, което е включено в темата и което е пред вас на екрана, е показано търсенето отново на котка в YouTube, но са отворени филтрите, където една от възможностите в подкатегорията функции е Creative Commons, т.е. вие може да потърсите, да насочите вашето търсене по отношение на това да се търсят клипове, които са лицензирани само под Creative Commons. Накрая темата завършва с безплатни ресурси за многократна употреба. Колеги, може да погледнете тези ресурси, да видите кои от тях могат да ви бъдат потребни и кои може да използвате в вашите бъдещи дейности. Надявам се с това темата приключи, колеги. Надявам се темата да ви е била интересна. Надявам се разгледаните два казуса да са ви били интересни. Накратко, лицензиите на Creative Commons да са възбудили интереса ви по отношение на това да разгледате в интернет по-подробно какви са типовете лицензии, кои от ресурсите, които използваме в нашата ежедневна дейност или използваме за да създадем свои произведения, да речем презентации, публикации, кои от тях не нарушават авторските права. Коректно е да следим за тези права, коректно е да следим за всяко едно от използваните в нашата дейност чужди научни, интелектуални произведения, било то изображение или музика, и да не нарушаваме авторските
права. Все повече и повече вече се развива законодателната, т.е. все повече и повече се развива нормативната уредба по отношение на защитата на авторските права на интелектуалната собственост, както и в интернет пространството. Така че нека да бъдем акуратни, нека да бъдем коректни и да отчитаме чуждите авторски права. Това е по тази тема.